по стадо и молитвеници на целия свят. Растивия цар те предаде на поругаване на една жените. Радвай се ти, който си удостоил с царството на твоя син, нашият Христос Бог, защото е благословена неговата сила. Боже наш, ти, който всичко си направил, думата на ти си заповядал на земята. Нашия грай Благоевградският е особен, където хората се занимават с пчеларство и е древна традиция на тоя ден да дойдат в храма и да молят Бог наистина да им даде една благодатна година, да им запази техните пчелни семейства здрави, да има много плодородие и да имат така благодат в своето житейско занимание. Заради това нещо и всеки идва точно с тази молитва, Бог да благослови неговия труд, за да бъде удовлетворен в лятото, когато ще черпи плодът на своето занимание. Посърни наш защитниче и пред свещено мъченице Хараламбие, милост. Всеки един християнин, който живее своя живот, никога не надценява своите сили и умения. Винаги се осланя на Божията милост и Божието снисхождение към него. Във всеки един труд. Така и вярващия християнин, който се е занимавал с пчеларство и искал да има един свой покровител. И те са го открили, тоя свой покровител, в лицето на свети свещеномъчени Хараламби, който живее през втория век след Христа и е жестоко загинал заради своята вяра, защото това е времето, когато все още християнството не е държавно установена религия, а е било преследвано. Той е бил епископ в град Магнезий, Тесалия, днешна Гърция, и заради своя ревностен духовен живот, който водил спрямо своето патство, своите християни, той бива заловен и измъчван да се откаже от своята вяра. Тялото ми от рани се разпада. Радвай се, свещено мъченство. А пък тези, които принасят мед, той е благословен Бог мед, да се ползва. Деня на свети велико мъченик Хараламби, да благославя и да се моли за всичките, за добро, за благо на народа, за просперитет на целия български народ. Беше много хубава литургията, беше много хубаво самото освещаване. Това се прави всяка Божия година. И предполагам, че никъде го няма това, като си така е. Благословията ще зависи с радост, с кеф, с удоволствие, за здраве. Хороше. Концерта, за ябло. И дядо Владика бе. Много са добри. Толкова тъй много харесва. Харесва ти това.